Здравейте! Пак сме ние от TV7 на живо. Ето. На здраве. Ето ракийката. Пилката, мама. Това си пилка. Тук ни дръпни вълицата вътре. Как ще тръгна зад нея, мале? Ето, бати Стойчо е тука. На здраве, момчета. Живи и здраве на всички. Така сме зле, все така да сме. Пешо? Трябва да кажа на зрителите. Какво да кажа, чакай ми. Няма. И сега дойдахме и пак няма. Има 2-3 сома изкарахме, по 3 кела, ма слабо. Кой искаш? Слабо. Ето масища е турина. Ракийката е турина. Чай да обърна камерата. Толпе. Черпи. Е, тука. Е, чашки има. Опа. Ето салата направена, ракийка фершерска с бургаско мускатова. Хлебец има. Ето виж къде са валиците. От тази страна валиците. Ето вижте. Ето моите тъкавица там. Захранката, мисирката. И така бе. Акумулатора е долу, е къде на краката ми. Лампите. Брат, цял вечер шпим, нали? 2-3 часа. Има. Ракия има. Има, нали? Чиста приварка, втора приварка, трета приварка. Суко! Жала! Вижте Стойчо как ще вади сега сома! Давай, Стойчо! Арео, Стойчо! Не бърза! Дано. Много съм уила, брат. Ай, това няма да го фърнем, момчета. Не дей. Да си карам таблицата, брат. Ама трябва такера са живарники. Да панда с някои колусти. Да бе, затвори. Имам такова линийка. Само на това да ти викам. Само на това ти викам. На Стенопор. Той ще дойде по-големия лъца. Това е кило и половина, добре. Ма къв си репорт? Дай да видим протеин. Ако такова не да стака ми. А протеиново топче, Стенопор. Стенопор, ва. Жълто? Мрал. Айде. Имам такова. Айде. Имаш ли, бе? Айде. А, бре жварника, виж малко какви жварника. Чакай, бе, Стойчо, ела сам, бе. Ела, че тук имам интерес. Там нямам, брат. Ела да види. Маска, качина ми, кенса. Айде, бе. Колко е латка? На тези две сме, брат, Радецки. На тези две. Айде, колко идвай. Гдар съм късъл с калоригатър, бе. Ето моя приятел. Прави салатите. Другия ми приятел е Ивкари. Той сам ракията гледа. Ракия! Натири валиците. Къде поса. Гледай. Чардаци. Голяма работа сме, брат. Просто е кеф. Защо трашата руками чашка? Къде е човека? Кайка, бе. За трети път човека е това. Е майстора. Отделени носа. Значи жълти протеини, жълта шапка има. Жълта кера ми да, Стойчо. Айде.